След закриването на спецправосъдието, какво ще се случи с важните дела, питаме адвоката Димитър Марковски. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и зрители. Ще катастрофират, каза днес Иван Гешев. Аз, както винаги, цунами и това използва. По рождение съм оптимист. И така не бих видял чак тази толкова черна картина, която главният прокурор господин Гешев е видял, но българското правосъдие безспорно, по мое скромно мнение и виждане, ще бъде изправено пред сериозни предизвикателства. Чисто оперативно, чисто технически, което изключително много ще затрудни правораздаването. Което и без това не е прочуто със своите срочни разглеждания на дела. Чухме и тези думи, катастрофа, юридическа катастрофа. Сега съгласни ли сте с такава терминология? Сега, главният прокурор има един добър и сериозен аргумент за тези предизвикателства, които аз ги виждам на хоризонта. Това предизвикателство е свързано с определяне на подсъдността на тези съдилища, които трябва да поемат делата. Чисто в принципен план, всяко едно престъпление и специално тези престъпления, които биваха компетентни да бъдат разглеждани от специализираното правосъдие, са свързано с една широко мащабна дейност на всяка една организирана престъпна група, която най-малко е свързана с извършване на криминални деяния на територията на България, в различни отделни окръжни градове и така нататък. Следвайки и вървейки по този принцип, нали, в края на краищата трябва да се установи къде е довършена тази престъпна дейност, да се прецени кой е съответния окръжен съд, който компетентно трябва да поеме разглеждането на едно такова дело. Когато стане спор кой, къде е довършена тази обща престъпна дейност, в кой окръжен град, тогава вече се повдига един спор за подсъдност. Този спор за подсъдност трябва да бъде компетентно решен от Върховното правораздаване, т.е. Върховния касационен съд, който в края на краищата при един определен обем фактология трябва да реши и да каже тази престъпна дейност трябва да се гледа в този окръжен съд на територията на България. Представете си този огромен обем дела, които влизат в Върховното правораздаване. Към този момент са 800 висящите дела. Сега, голяма част от тези наказателни производства ще бъдат поети от Софийски градски съд и от Софийския евентуално апелативен съд, които са и правоприемници в новия закон, и съдилища, които компетентно ще продължат довършването и разглеждането на тези дела, тези наказателни производства, като вече останалите, за които говорех, които вече трябва да се повдигне реално един спор за подсъдността, ще бъдат разхвърлени по другите окръжни съдилища на територията. А всъщност на какъв принцип ще бъдат разхвърлени, тази ваша дума ползвам, защото и днес на заседанието на Висшия съдебен съвет това беше един от основните аргументи. Как ще бъдат разпределени делата и дали пък няма класифицирана информация някъде да изтече. Сега компетентността за, т.е. спазването за правилата на местната и родовата подсъдност трябва да бъде изчистено чисто принципно от когато бъде повдигнат този въпрос пред Върховния съд, нали, който компетентно трябва да се произнесе и да каже: ние приемаме, че при тези данни по това дело за евентуално извършени престъпления от организирана група, компетентен е този съд. Но представете си Върховното правораздаване как ще бъде затлачено от произнасене поименно по такива спорове за подсъдност. Това действително е много голямо предизвикателство и според мене ще доведе до едно абсолютно изключително тежко и сериозно забавяне на определяне на компетентните съдилища. Сега пък да не би това да е част от мотива, това забавяне, защото и днес чухме за пореден път всичко това се правило в услуга на организираната престъпност. Тук съгласни ли сте? Сега, този въпрос, Ербис, той по принцип буди дискусия в себе си. Дали е в услуга? Естествено, всяко, казвам го, нали, отличен опит като адвокат, нали? Всяко едно обвиняемо подсъдимо лице в края на края ще има определени правни интереси. Това дело, ако се бави във времето не по негова вина, всеки един такъв обвиняем, респективно подсъдим, черпи благоприятни последици, чисто в юридически план. Защото забавянето на едно такова наказателно производство, без да е по
негова вина, е смягчаващо наказателната отговорност обстоятелство. Така че има известна логика в това, което се твърди. От друга страна пък контрапункта на това нещо е, че това дело няма как тези дела да изтекат подавно, защото обвиненията по тях са свързани с изключително тежки санкции. Ако се обърнем към института на давността, той е толкова голям, че няма как да избягаш от това правосъдие. В един момент то ще го има, може да е закъсняло във времето, но то ще дойде. Няма как да избягаш от това. Но тук става въпрос за години, вероятно. Но най-вероятно става въпрос за години. Това са много сериозни предизвикателства, които са на дневен ред. Разбира се, аз не съм дошъл да адвокасам на специализираното правосъдие. Ние често сме в сблъсък, спорове и конфликти, нали? Защото предвид това е свързано работата ви, да. Естеството на адвокатската професия ни налага да влизаме често в служебни конфликти с обвинителната власт, което е част от самата професия. Вред, делата могат ли да започнат от начало? Защото за това също се говори месеци наред, че било също цел. Ние видяхме една голяма част от магистратите, които казаха, че ако бъдат разпределени някъде случая извън София, те просто ще направят отвод и реално погледнато делата как ще продължат от същото място, на което са стигнали. Това... Малко дълго го обясних, но да е ясно. Не, това е един реален проблем и той е свързан с чисто с организацията и присъствието на тези съдии, които са започнали тези дела, защото представете си, примерно, едно дело, което примерно трябва да се довършва в Софийски градски съд, а пък този седяга го разпределят в Кърджали, примерно, и няма в конкурса, не е достатъчен, за да може да бъде преназначен на същото място, със същия магистратски ранг. И реално се поставя този въпрос, нали, човека как ще от Кърджали ще пътува, примерно, тук до София, да си довършва някакво дело, което е започнало в специализирания съд и той трябва да го довърши принципно в градски, пък се го разпределили по Кърджали. Това са много сериозни проблеми, които неминуемо могат да доведат до това тези съди обективно да кажат, ние си даваме отвод. Защото с новия проект закон не се дерогира принципа за случайни избори, неизменност на съдебния състав, който е избран и е започнал разглеждането на едно наказателно дело. Има ли именно тези промени в закона за съдебната власт? Аз запознах се с неговото съдържание. Пробойни не, защото изчистена цялата тази методология, по която се приключват започнатите дела. Въпрос е процесуално изчистен, нали е решен. Но чисто организационно това, което вие казвате, ако тези съдии започнат да си дават отводи по тези дела... Ама те го казаха, никой не може да ги задължи да отидат къде си. Да, всичко започва от начало. Тогава като се отведе съдията, делото стартира от начало, пак минава през случайен избор, нали, и така нататък. Стигаме до в чия полза е всичко това. Ще има в ползата на подсъдимите ли? Ако трябва кратко да отговорите. Да, има ако добри аргументи. Ако започнат от начало, да. В ползата на подсъдимите, да, значи в ползата на организираната престъпност. Пак се връщаме в тази изходна позиция, че бавежа на едно дело винаги е в полза на подсъдимото лице, тъй като сме накрая, ако бъде осъден, това смекчава неговата наказателна отговорност. Господин Марковски, заглуши ли се съдебната реформа? На трупчета ли стои съдебната реформа? Ето, разбрахме, че в близките седмици ще влезе и за разглеждане в комисии КПКОМПИ, разделянето на две и там промените в закона. Не искам да обиждам никой да го засягам, но има един принципен проблем, който е свързан с това, че не бива да има политическа квота в съдебните органи, в съдебните институции. Ако моето скромно мнение е, че ако се тръгне да се реформира и да се прави такава реформа, тя трябва да е свързана с изваждането на парламентарната квота от кадровия орган, който определя какво да се случва с кадруването вътре в самата магистратура. Просто ако се прави някаква реформа, трябва да се почне от там. Другото, според мен, е козметика. То не се говори за това, което вие давате като пример, защото ето сега как ще се избере нов състав на Висшия съдебен съвет, защото октомври месец не е толкова далече, когато трябва да минат едни 11 души през Народното събрание, а там пък трябва 160 гласа, които ги нямат управляващите. Явно има определени политически интереси. Винаги, който така с колегите много често от гилдията коментираме този проблем, изначално и основно, ако се
тръгне да се реформира съдебната власт, трябва да се почне оттам. Защото според мен сега абсолютно има едно изкуствено смесване на отделните власти, което е в, по моето скромно мнение, нарушение на основния властно-разделителен принцип на Монтескьо, който е много сериозен и много гарантиращ демократичните общества. Така че това, това изкуствено политическо присъствие няма място в органите на съдебната. И до кога ВСС може да работи в непълен състав? Защото знаете, там основното, което очакват управляващите, да започне да се разглежда именно това предсрочно освобождаване на Гешев. Видяхте заседанието за пореден път беше отложено. Той Висшия съдебен съвет и в момента не работи в пълен състав. Виждате, че трима от неговите членове си го напуснаха съвсем официално. Така че той си е колективен орган. И без онези 11 може да работи, така ли? Ами и без онези 11 може да работи добре. Защото май така изглеждат нещата. Как ще стигна до консенсус политическите партии, когато трябва да говорят с опозицията, а тя пък надали ще се съгласи на тази реформа. И пак стигаме до началото на разговора. На финала сме. Съдебната власт е много финна и прецизна материя, която трябва да бъде оставена в ръцете на самите магистрати. Не бива да има външно вмешателство. И това нещо, според мен, седи в годините и трябва в рано или късно да бъде решено, ако си говорим за истинска съдебна реформа. А винаги ли е било така? Винаги е ли имало политическо вмешателство в съдебната система и сега има ли такъв опит, натиск, нещо, за което говорят част от магистратите на финала? Понеже адвокатът е човек на фактите, аз нали, лично такива факти не съм виждал с очите си, но моето мнение, моето виждане по този въпрос е, че разбира се, че има политическо влияние и вмешателство. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Димитър Марковски пред Дания Тунер. Така се разделяме до утре точно в 19.30. А сега останете с програмата на телевизия България On Air.